Здравейте, приятели! Това е моето видео какво има в чантата ми. Надявам се да ви бъде интересно. Това е моята чанта, която използвам напоследък най-много. Има дълга дръжка, къса също така. И събира доста неща. Ще видите, аз нося всякакви неща в чантата си. Дори храна и вода винаги има. И така, приятно гледане! Това беше видеото, надявам се да ви е било интересно. Ако е така, не забравяйте да харесате видеото отдолу и да се абонирате за каналът ми. До другата седмица. Чао!